Представяме ви Маги и страховитите чудовища от Деница Тодорова. Маги беше малко сладко момиченце с руси кадрици и ярко-зелени очи, които наподобяваха разцъфнала зелена полянка, покрита с шарени цветенца. Тя преди седмица беше започнала да ходи на градина и все още свикваше с обстановката. Мама Ани и татко Иво много се притесняваха как това ще се отрази на Маги, защото тя беше много чувствителна и трудно свикваше с новата обстановка. Маги беше много самостоятелна и обичаше да прави всичко сама. Да се облича, да си обува обувките винаги с различни чорапки, да си слага слънчевите очила в видимо студените и дъждовни дни. Тя вярваше, че те са вълшебни и ще спрат дъжда на минутата. Освен това, Маги пишкаше на гърне съвсем самичка. Но от няколко дни мама Ани беше много притеснена, защото Маги почти всяка вечер хващаше рибката. Това беше кодовата дума за напишкана. Това започна да се случва дори и в градината. В началото родителите й помислиха, че просто е пила много водичка или сокче, но след поредните мокри завивки от градината, мама Ани беше видимо притеснена и беше решена да открие причината, поради която Маги продължаваше да се напишква. Маги, какво те тревожи, скъпа? Попита мама Ани. Защо не ставаш да пишкаш в гърнето? Страх ме е, мамо, каза Маги. От какво, миличка? С какво мога да ти помогна? Страх ме е от чудовищата. Преди да избърза и да каже, че чудовищата не съществуват, мама Ани реши да подходи по различен начин. Така ли? Страх те е от чудовища? Разкажи ми за тях. Какво представляват? Ами, мамо, те имат много очи, 4 или 5 ръце и хиляди крачета, като онова лазещото, от което ме е страх най-много и те карам да го биеш с чехъл. Добре, Маги. Искаш ли да ги нарисуваш, за да ги видя и аз? Предложи мама Ани. Маги се успокои и с удоволствие започна да рисува на майка си лошите чудовища, които така я притесняваха и плашиха, с много очи, много ръце и очудващо много крака. Едни бяха във формата на балон, други бяха дълги във формата на банан. Все разнообразни и все така плашещи за Маги. След това Маги разказа на майка си какво сънува и с какво я плашат тези така разнообразни чудовища. Тогава мама Ани разбра каква беше причината малката Маги да се напишква. Тя просто изпитваше някакъв страх, който изразяваше чрез чудовищата. Тя взе нещата в свои ръце. Разказа всичко на татко Иво и двамата решиха, че е време да запознаят Маги с нейният вълшебен еднорог, който ще я пази от чудовищата и винаги ще бъде до нея. На следващия ден, когато взеха Маги от градината, те я заведоха на едно приказно място сред природата в близкия парк, където и бяха подготвили изненада. Знаеш ли, Маги, когато бях малка, започна да разказва мама Ани, също много се страхувах от чудовища. Така ли? Наистина? Окукори се Маги. И какво направи, мамо? Ами тогава моите родители ме запознаха с еднорога Били. Сега с баща ти ще ти разкажем кой е той. Тогава татко Иво започна. Това е един много силен и вълшебен шарен еднорог, който ти дава супер сили. Ти винаги можеш да го повикаш, когато имаш нужда. Но как да го извикам и наистина ли е толкова силен, за да пребори всички чудовища? Тогава мама Ани допълни. Маги, това е най-силният еднорог, който съм виждала. Всички чудовища имат страх от него. Тогава татко Иво извади от джоба си един малък розов еднорог и го подари на Маги. Но има вълшебни думички, с които да активираш силата на розовият еднорог Били точно преди лягане, добави татко Иво. Това е еднорогът Били. Той притежава суперсили. От къща по-голям от великан. Той ме пази от чудовища, скрити във всякакви леговища. Затова
Чудовищата бързо вън, няма да ми идвате на сън, няма да ме плашите така, защото ще ви схрускам веднага. Абракадабра, супер сили! Еха, извика Маги. Много хубава песничка, научи ме, тате, научи ме, моля те. Силно скачаше Маги от вълнение, че ще успее да се справи с така страшните чудовища, благодарение на вълшебните сили на еднорога Били. Като по часовник още същата нощ, точно в 3, Маги се събуди от поредният кошмар с лошите чудовища. Но този път изтича при баща си и го помоли заедно да изпеят песничката за вълшебният еднорог и да активират неговите супер сили. Тя така здраво беше хванала розовият еднорог, че не можеше да си поеме дъх. Изпяха песничката и Маги отново си легна в нейното легло. На сутринта се похвали, че е успяла да се пребори с чудовищата и е много горда със себе си и заслужава шоколад. Мама Ани и татко Иво се засмяха и прегърнаха малкото си сладко момиченце. Разбира се, от тук нататък всяка вечер преди лягане от стаята на Маги се чуваше на висок певчески тон. Това е еднорога Били. Той притежава суперсили. От къща по-голям, по-голям от великан. Той ме пази от чудовища, скрити във всякакви леговища. Затова чудовищата бързо вън. Няма да ми идвате на сън. Няма да ме плашите така, защото ще ви изхрускам веднага. Абракадабра, суперсили! Лека нощ, дечица. Бъдете спокойни, че винаги ви пази суперсилата на еднорогът Били.